it stop. О, Коста, брат. как е, Данка? Много добре ти. Супер е, когато съм хлеб-хоба, всичко е супер. Да, това е клехопа на нашото студио, където всъщност се случват всички курсове на Figmeister, но решихме да му дадем и нова светлина, нещо ново да направим тази година. И то какво е? Ами, мислим да направя една поредица от кръстихме ги искрени, честни разговори за нашата професия и за индустрията и заобщо какво се случва около нас. Да. Идеята е всъщност, че ще споделяме опит, нашия опит, който сме чували от други хора. Ще каним и други хора, всъщност да може и те да споделят. Но най-важното нещо е, че ще си говорим за личните примери и по-важното личните примери с допускането на грешки, за да може вие, нашите фенове, да се учите от тях. Така е, всеки от нас се е срещал с много различни трудности. Отделно сме говорили с хора, които са преминавали през предизвикателни моменти и мислим, че е много добра идея и има нужда да споделим каквото можем, за да може всеки от нас да се научи. Да, вярвам, че трябва да се даваме съдържание, за да достига до вас. Всеки да си вземе нещо за себе си. И мен последно време човек много ме дразни в LinkedIn само успехи, и ние фъндинги взимат едни компании, и ние нов embarking on a new journey-та, все успехи. А къде са загубите, които ни изграждат като хора? Така е, да, аз затова не вися много в LinkedIn, но хората обичаме да споделяме само позитивните неща, а всъщност това, което учим и израстваме, са всъщност трудните моменти. И ето ще се опитаме да споделяме повече от трудностите. Да, така че ще се радваме за едно лайкче, ако това съдържание ви харесва. Сабскрайбнете се долу. Абонирайте се за видеото долу, за да разбирате първи за това съдържание, което създаваме. И благодаря, че сте тук. За тези от вас, които не ни познавате, аз съм Дани и съм fractional дизайнер в агенция Hype и фаундър на Figmeister, където помагаме на хора да станат дизайнери и на дизайнери да станат по-добри такива. Да, аз съм Георги, аз съм продуктов дизайнер и се занимавам с дизайн цялата ми професионална кариера. Обичам много да споделям информация и знания, така че мисля, че имаме всичко на лице, имаме бира. На здраве, човек. Айде на здраве да откриеме тая яка поредица. На здраве. Здраве и на вас. Няма как, като сме в място, където се прави бира, не може да сипем чай или къде. Да. Тук тайното нещо, което не знам дали знаете, но сега ще разберете, е, че на това място аз си произвеждам домашна бира и камбуча и други ферменти и имаме честа и какво да ти кажа, удоволствието да се насладим на този течен елексир. Но това без значение, защото не сме се събрали за това тук. Между другото, интересен факт, Жорто каза много голям опит. Ние с него двамата доста дълго време се занимаваме. Не, то все още се занимаваме с обучения на UX дизайнери. И по-интересният факт всъщност е, че преди 7 години Жоро ми беше и лектор. Да, беше много як момент, защото тогава тъкмо стартирахме за първи път програмата в Телерик Академия, супер успешна, но тогава беше самото начало и никой не знаеше какво ще стане. Дани беше в първата група Early adopter. от първите early adopteri и за мен беше много яко да се запознаем, защото Дани беше тогава барман, все още не беше дизайнер и ми направи супер силно впечатление за това колко е надъхан. И ето вижте 7 години по-късно как се развиха нещата. Да, станахме партньори. Аз първо работих веднага след като завърших академията. Жорката ме издири ме фара за едни проекти да работим на частно. И скъса ми лагерица тогава, между другото, от бой, но пък беше супер интересно, научих много неща. Кой знае, днеска може да споделя някои от тези работи. Да видим дали ги помниш. И ето ни нас сега, заедно съосновахме Figmeister и сме тук да продължаваме да даваме знания и какво друго освен знания. Много яки неща, това сигурно ще го изрежа, защото говоря само глупци. Добре, първата тема. За какво избрахме да започнем да си говорим днес? Малко за реалността
на това какво да работиш като дизайнер и по-точно като един дизайнер човек може да започне работа в агенция, може да започне работа като фрилансър самостоятелно, може да работи и като продуктов дизайнер в продуктова компания. И това са 3 много различни свята. Супер цветни, може и предни етапи да не са толкова цветни, но са много различни. Аз бих казал, ние с теб имаме опити от всичките неща. Правили сме всичко това. И поред те един млад дизайнер, откъде трябва да започне? Ами, аз имам мнение, защото аз съм вървял по един по-различен път, по-рядко срещан, някакси отзад напред започнах да работя. Аз започнах да работя в продуктова компания, преди това да беше ясна дефиниция, но ние работихме над един продукт. Там от 0 до 100 видях растежа от 0 до 100, т.е. компанията порасна адски много за 4 или 5 години и аз като един единствен дизайнер трябваше да започна да разраствам екип, хора, които да ми помагат, на които да помагам да се развиват и това ми беше много трудно. Аз единственото, което можех да правя е да цъкам дизайни, да пиша малко код. И в един момент се оказа, че трябва да наемам хора, да се грижа за тяхното развитие, да създам един екип. Тотално нямах идея какво правя. Какъв период се случи горе-долу? Около 4-5 години. Много предизвикателно. В днешно време, може би не толкова, но тогава компаниите не растяха толкова бързо. То зависи от компания до компания, може би, но предизвикателството дали един момент от individual contributor, т.е. човек, който прави дизайните, до такъв, който вече прави дизайн на кариери. Менажира хора и развива таланти. Предизвикателството е съвсем различно. Той като да почнеш от нулата. Аз се сблъсках миналата година, не преди 2 години за първи път с това нещо и то беше направо се едно почваш от първи клас. Много различно, много различно от това да си цъкаме в фигмата или да си правим проучвания и някакви неща. Не знам дали да задълбавам точно в тази тема, но това, което искам да наблегна е, че може би като почнеш в млад стартъп, всъщност възможността и ти заедно с стартъпа да гронеш също е много голям. Тоест тук плюса е, че в такава среда ти може да се издигнеш много бързо до голяма позиция, говорим директор, VP, така ти мислиш, че тогава до VP... Наистина можеш да го направиш, но за да го направиш ефективно, ти трябва опит. А този опит в стартъпа е трудно да се каже откъде и как можеш да го получиш. Така че моята гледна точка е, че човек е хубаво да започне в компания, независимо дали е агенция или продуктова компания, но в организация, където вече има малко установена практика, има установен екип, от който да учиш, който да ти даде някаква основа първо на нещата, които ти липсват. Дизайнерите обикновено сме силни често в, да кажем, графични дизайни или визуалната част на нашата професия, но има много други неща отвъд нея, както знаем. Има аналитична част, има това да работиш с хора, меки умения. Тези неща обикновено липсват в моите хора, което е нормално в началото на кариерата ти и ако няма кой да ти обръща внимание за тях и да ти помага да растеш, това може да са много сериозни пропуски, които въпреки бърз растеж, те да останат такива пропуски. Така че моята гледна точка е, аз бих тръгнал по един такъв установен модел. А при мен се случи точно обратното и знам, че за мен това е направи ми изигра ми кофти номер, защото тези неща трябваше да ги уча с движение, трябваше да ги уча много по-късно и общо взето ми се обърка малко пъти. Тоест, ако сега би върнал лента назад, би предприел този път. Определено. Аз, често казано, не съм попаднал в компания. Аз също, между другото, като започнах да работя в индустрията, започнах като фрилансър. Което не беше и фултайм фрилансър. Тоест, аз дълго години бях, както Жорж спомена, барман и чат-пат на приятел, проект приятел на приятел да дигна сайтче, нещо такова. Като хоби по-скоро. Да. И когато реших да стане това да е нещото, всъщност почнах в продуктова компания, но докато бях в продуктовата компания, правих и фриланс за Жорката и за няколко други човека. То бях и на двете места, но аз реших да си давам много зор. Но това, което искам да кажа, за да се върна на темата, е, че пък от моята гледна точка е, че да, ще е по-трудно, но ще имаш много възможности
да допуснеш грешки, от които да се научиш и много по-бързо да израснеш. Да, няма да имаш ментор, няма да имаш екип, всичко ще зависи от тебе, нещата няма да са перфектни, ще има много неясноти, но човек така много израства и за кратък период можеш много да се издигнеш в кариерата си, което може би е личен избор. Това се случи с мен. Аз наистина израснах и правих много грешки. Но гледайки назад, мисля, че ако бях тръгнал по друг път, може би щеше да е по-добре. И липсата на ментор е нещо, за което после пак ще си говорим, ще върнем тази тема, но е нещо, което оценявам като пропуск. Но иначе аз съм минал по този път и според мен опира до това какъв човек си ти. Ако си проактивен и обичаш да се... ако си комуникативен, можеш да комуникираш с хора добре и да се оправяш в небрано лозе, тогава това може да е супер път за теб. Но ако си такъв, който обичаш малко повече структура, обичаш да имаш да получаваш насоки, предно трябва да отидеш място, където ще ги получиш. Да, аз това сега не знам дали е грешно да го кажа, но може би има и тук смисъл да се вземат преди и годините на човека в крайна сметка. Като си по-млад си готов на повече рискове, Абсолютно. вече след една възраст, като дойдат деца, работи, търсиш нещо по-питомно, нещо по-структурирано, защото иначе нали, нямаш нерви за всичко, а нервите не винаги има кой ги плаща. Но искам да те върна тук на въпроса. Като млад дизайнер, агенция, продуктова компания или фриланс? Аз мисля, че агенцията е много готино място, което обединява малко предимствата на една продуктова компания отчасти. Винаги. Не винаги зависи от агенцията, но за мен е добър микс между това да има някаква структура, да има екип, в който да работиш, по проект, над който да работиш, но и дава това разнообразие, за да можеш да учиш разнообразие на проект. Защото в агенцията, както знаете, темпото е много високо, работи с различни клиенти и за кратко време ще работиш с различни клиенти над различни проекти, може би с различен екип участи. Това дава много ползи и можеш да чеш много и умения, особено меките умения с това да работиш в срокове, да работиш в екип, да работиш с клиенти, ако агенцията го позволява. Са все неща, които са полезни за напред в кариерата, а в агенцията, както казах, темпото е високо и тези неща най-вероятно ще ги научиш бързо. Това е, че в една агенция много бързо може да наваксаш с различни проекти. Едно, че нали, в една продуктова компания ще работиш над един проект много дълго време, човек. Което сега Също е може да различно. писне. Да, различно е. Продуктовите компании са различни, но общото схващане е, че имаш най-малкото работиш над един продукт. Рядко работиш над, може серия от продукти, но обикновено един продукт и работиш дълго време над него. Може да има различни фичери, детайлите. но можеш да влезеш именно в детайлите в дълъг срок, период от време да разработваш това, който да виждаш как се ползват потребители, да виждаш обратна връзка и да правиш итерации, защото продуктите, които създаваме, те са сложни и рядко ние знаем правилния отговор. Ние трябва да го научим, нали? Затова трябва време. Докато в агенцията клиентът идва, това е продукта или проекта, правиш го за няколко месеца или понякога за седмици, предаваш го и там нататък може и повече няма да работиш. Най-често е така. Това е голямата болка на много дизайнери, които работят в агенцията. Нали? Това, че ти предаваш проекта и той често може да не е довършен или може да не е по начин, по който искаш, или нямаш време да направиш нещата, които искаш, но нали, такива са обстоятелствата на агенцията. Сега да си говорим и за важната част също на нещата. По-често продуктовата компания плаща много добре, отколкото агенцията. Но тук е един трейд-оф, който всеки млад дизайнер трябва да направи. Ти искаш бързо да натрупаш опит за различни домейни, защото агенцията, като работиш по различни проекти, съответно Различни индустрии, различни клиенти. различни продукти, много неща. Много бързо се трупа различен опит и нали, е тази експертност. Разнообразен. Да. Докато продуктова компания ще може да натрупаш опит, който да вникнеш, примерно, да може да чоплиш филтрите, как да ги направиш по най-добрия начин. Нали. В агенцията нямаш този лукс. Обаче пък парите в агенцията са по-малко, защото се работи чисто като бизнес по различен начин. Нали, с теб, с хора, които имаме агенция в момента и сме работили с много продуктови компании. И там има голяма конкуренция. Ти си конкурираш с много други агенции, клиентите избират агенцията според тях, съответно цената почти винаги е фактор, съответно ти се опитваш да въздадеш ниска цена, което нали, веднага сваля бюджетите на проектите, съответно и възнаграждението, което взимаш. да. Това е просто истина. И също идва и с фриланса. Всъщност с фриланса Една малка агенция. С една малка агенция, с изключението, че като млад дизайнер, ако започнеш в агенция, няма да се занимаваш с бюрокрацията. Да, което е всъщност много подценявано, включително от мен и от всеки, който мисля, че се занимава с фриленс. Всеки си мисли, че е супер яко, ти си определяш часовете, работиш с който си искаш, ти си избираш клиентите.
тотална лъжа. Мисля, че говорим доста по темата, но все пак трябва да кажем, че Ако повторим, оперативната част и това да ръководиш свой собствен бизнес, защото дори един човек, ти си бизнес, ти си една малка агенция, както Да. казахме, ти имаш разходи, финанси, всякакви документи, оттам нататък имаш и други разходи, които трябва да поемеш. Всичко това са едни оперативни часове на месец, които ти не правиш дизайн, не изкарваш пари, само инвестираш, за да можеш да продължиш да работиш като фрилансър. Да, нали, все пак, ако това е нещо, което ти искаш да се развиваш, тук шараут за Марто Бонов и Мариета. Искам да споделя за перспектива, което е българското общество за фриланс дизайнери, където ще ви помогнат, нали, да бъдете успешни както като дизайнер, така и като собственик на агенция, зависимост от скейла ви. Така че поздрав за тях тук и вътре може да помогнете, както и най-малкото с темплейти за документи, които скоро пуснаха. Може да се възползвате от това нещо. Просто не казвам, че е невъзможно, може би е много по-достъпно в момента в условията на пазара. Защо? Защото много по-лесно е да намериш приятел на приятел и да му направиш някакъв проект, за да работиш някакъв лев и да натрупаш портфолио, което е най-голямата драма за джуниор дизайнерите. Много по-достъпно е от към започване. Но после, за да е sustainable бизнес, мислиш за съвсем други неща. Има плюсове и минуси и въпросът е човек какви жертви е готов да направи. Така че тук няма правилно и грешно, всеки трябва сам да си го избере и да помисли. Ами аз бих обобщил с това, че както казахме отдеве, в различни етапи на живота си ти си готов да поемеш определени рискове и да работиш в определени условия. Нито една от тези три опции, които споменахме, не са идеални. Те си имат своите плюсове и минуси и човек според мен е добре да се докосне до всяко едно от тях Да. за определен период от време и да си направи своите собствени изводи, да си научи уроците. И аз през моята кариера съм минал през всички тези етапи, понякога по един, понякога по два пъти. И все още има какво да уча, така че искам да кажа, че не означава, че това, че веднъж си правил фриланс за определен период от време и си видял всичко, което може да се види. Напротив, пробвай сега, смени после пак се върни. В нещо време човек може да си го позволи. Стига да е достатъчно мотивиран и да е смел. Можеш да сменеш компании, можеш да сменеш типове на работа, така че защо да не пробвате всичко, което... Тук въпрос, нали, как стъпваш кариерата. Обаче нещо, което аз не препоръчвам, е това, което направих аз. Освен за най-штурите, които много им са бачка, аз съм такъв. Аз, когато започнах фултайм работа в една компания и движих проекти странично като фриланс. И говоря за... Не, аз до ден днешен продължавам да го правя. Може би до преди 6 месеца го правих. Където постоянно съм работил в продуктова компания и работих в агенция. Защо за мен това беше яко? Защото взимам някакси най-доброто от двата свята. Когато работиш дълго време над един продукт, задълбаваш много в детайлите, имаш domain knowledge, добре почваш да познаваш аудитория, сработваш с екипа и така нататък. Но някакси се фокусираш само върху това нещо и в момент се изчерпваш от идеи и става много рутина. Слагаш си капаци буквално и се изолираш от много други неща, които също са интересни, но не влизат в момента в твоя фокус. На 100%. И това, което се случваше с страничните проекти е, че много добре едното захранваше другото, защото имах много разнообразни проекти в фриланса и оттам идваха много интересни идеи, които да имплементирам в работата си, а пък работата си ми даваше знанията там, където съм задълбал, на кои добри практики да се оповавам за проектите, които трябва бързо да се свършат. Буквално направо взимах и копипействах как сме структурирали таблица или какви компоненти сме направили за нещо и ги преизползвам в фриланса, защото знам, че това нещо съм го мислил 3 месеца примерно и там няма какво го мисля, нали? Няма време. И е много интересно, обаче много чаленджинг, нали? Sacrifice, тази хубава българска дума. Жертваш личния си живот супер много, защото работиш мега много. Нали, изкарват се пари, спор няма, даже защо се оплаквам, но да. Разбирам, аз съм го правил също и продължавам да го правя в различни етапи, т.е. винаги ми е било интересно да работя на повече от едно нещо, поради същата причина, която ти каза.
различните теми ме мотивират да сменям начина ми на мислене, ситуациите, хората, за които го правиш, какви решения, какви проблеми срещаш. Това супер много ме зарежда и съм видял, че ако се фокусирам дълго време на един и същи проблем, един и същи продукт или проект, над който работя, потом в един момент се изцеждам и не мога да продължа напред, не мога да дам нищо ново. И затова съм видял и за мен, че това работи. Знам, че за много други хора е така, но от другата страна има и познавам и хора, които са много по-систематични, доста подредени и организирани и за тях това да работиш на едно нещо дълго време им дава именно това нещо, което ти спомена, да можеш да се фокусираш, да задълбаеш супер много в проблема, да намериш, нали, много добри нови решения, за които обикновено отнема време. Така че наистина отново тук човек трябва да опита. Така е, така е. И все пак, ако трябва да препоръчам нещо на младите хора, които първо прохождат, помислете си, агенция, малко по-малко пари, но много знания, много бързо. Продуктова компания, която е по-скейлъп и нагоре, нали, вече по-развита, по-структурирано, хубави пари със сигурност и задълбаваме в продуктите. Но там много по-бавно ще се развиете. Вече стартъп като компания, в която може да започнете, може да не са толкова добри парите, може да се изникнете много бързо в кариерата, но няма да има на кой да разчитате и ще чупите главата. А фриланс е супер много лесно достъпно е за влизане и за правене на портфолио, което последствие може много лесно да доведе до всичките други варианти, но имаш operational нещата, които са намиране на клиенти, обработка с тях, работа, бюрокрация, отчети, счетоводства, които са неща, които не правиш дизайн и е личен избор. Личен избор. Честно казано, всеки сам си избира. Аз бих препоръчал всеки да пробва, да се докосне от тези различни начини на работа в своята кариера и да намери най-доброто за себе и за дадения етап. Много е важно всъщност и в различните те организации процесите един с един нямат нищо общо. Процесите са много интересна тема и може с нея да продължим сега. Процесите. Това ми е най-омразното нещо. Не знам кой ги е. Според мен процесите са инструмент на хора, на бюрократи, измислили нещата да оттежняват работата ни. Долу на процесите. Вместо да работим, да трябва да пишем доклади, отчети, да така нататък. Аз мисля, че знам на какво се дължи това. Хората търсим някаква сигурност и си мислим, че като си направим една такава рамка или следваме някаква готова рамка, тя ще ни даде сигурността и ще се справим едва ли не с всички проблеми и че с един процес можеш да си решиш едва ли не всички проблеми. Много има мита, че нали, като взим някаква методология, някаква работна рамка и е one fits all. Тоест, фащаш го и то работи. Не, нали, един процес трябва да има понякога процеси, но те трябва да се адаптират спрямо хората и сегашната ситуация. Аз, защото имам един страхотен пример, работих в една компания дълго време, където тя доста нарасна самата компания, нали, и почнахме от към 2 дизайнера екип и 70 човека компания, стигнахме до 500 човека компания и 15 дизайнера, нали, в екипа. Доста стабилен год, това говоря с 2 години, нали. И имаше един конкретен случай човек, значи има поне тренд от 30-40 потребителя, да са от клиента, нали, то клиент-потребител, да, това е друга тема, които искат нещо много дребно, много ги дразни, обаче много ще им помогне да го решим. И всички го казват, че го искат. Да, и с един девелопър седнахме и направихме решението за 2 дена. Готово. Супер. И пише там на шефката си, той на него ви викаме, ето го решението, дайте да може да го пуснем. Да го пуснем. И те, не, тук не е минало през първи рунд на одобрение, пък не го е видял целият екип, пък после шефовете и викам, ето ви го пробайте го и дайте да го пускаме, нали, какво го бавим. И нали, тогава моят менеджер, не, то трябва да мине през процеса, не може така да се допускат неща. И аз се замислих в тази ситуация, какъв е трейд-офа? Затова да имаш някаква сигурност и най-вероятно всъщност моята кариера и аз като човек, който е бил на такава позиция като middle менеджер, мисля, че те хора са най-голямата спънка да ги е страх да излезнат от рамката по много на брой причини, но основно его и нали, персонални, защото не искат да пуснат кокала, за да се случи нещо гъвкаво. И ако една организация нали,
постоянно се твърди, че трябва да бъде гъвкава, то когато си добавяме просто процеси, утежняваме целият workflow, не само дизайн процеса, но като цяло переш на колаборацията между различните звена, то не си ли противоречи цялото нещо? Абсолютно, това е проблем на всички големи организации. Големите организации работят с много процеси. В дизайна обаче основната разлика при това, което ние правиме, за разлика от всички други звена в една компания, е, че ние не знаем крайния резултат на това, което ще получим. Не знаем какво ще направим, ние трябва да стигнем до там. И често знаем, че този път не е линеен. Не минава през стъпка А, Б, С и Д и накрая имаше резултата. Има много разклонения, много неща изкачат движение, ние трябва да сме гъвкави, а процесите доста често са такива, които вкарват нещата в рамки и това, което описваш, за жалост, е реалността в големите компании. Да, аз мисля, че проблема, че то ще се приемат като чиста монета, че трябва да ги следваш от до. Сляпо, без да правиш... Да. Аз наблюдавам и слушам доста, питам се да слушам какво се случва в индустрията, в големите компании, как мислят и работят дизайнерите. И това, което чувам напоследък, е именно това, че няма точен процес и че една от основните роли на нас като дизайнери е всъщност, виждайки проблема, който трябва да решим, ние да сме креативни в подхода, който да поемем. Как да нагласим процеса, през какви стъпки точно има нужда да минем за тази задача, за този проблем, за да го решим. Да, трябва да е като Лего, нали? Смисъл от комплексността на задачата и така нататък. Казваш, тук ще имам ресърч, тук няма да имам ресърч. Ще правя wireframe, няма да правя wireframe. Говорейки за wireframe, Я кажи за любимата ти тема за wireframe-ите. това е най-трудното нещо, което мога да продам в момента като в агенцията на клиентите си. Защо? Защото, нали, много е трудно да изкараш човека от това да мисли за нещо черно-бяло, да мисли за структурата, за скелета на функционалността, а не за сините бутони и така неща. И чувам много често всъщност мои колеги като Иво от UI Flip, shoutout, че той wireframe изобщо не прави. Явно, защото му е писнал се Да се обяснява. да се обяснява с това. Намерил си една дизайн система, която му дава много добри компоненти и директно билдва дизайните, което е може би смислено, на мен мозъка не ми работи така. И аз се държа на wireframe. Ти обичаш да си имаш wireframe. Истината е, че wireframe работят за нас като дизайнери, но винаги са били много трудни за разбиране от останали. Много. Аз имам решение на това. Сега в момента с всичките тулове за vibe coding, аз вече буквално правя функционални прототипи, които мога да ги направя да изглеждат като wireframe, мога да ги направя да изглеждат като някакъв базов дизайн, който, нали, не е визуалната част, не е фокуса, а интеракциите. И по този начин, вместо wireframe, направо давам един работещ прототип, който започва да се разцъква от хората, събира много въпроси, много коментари. И това е първата итерация на нещо. Когато дадеш на хората да цъкат нещо, работи супер. Тоест, казваш без wireframe. Без wireframe, директно бърз прототип. Да, ма не ти ли казват, но то тук това не работи, аз не мога тук това да цъкна. Това го митигирам, като задавам очакванията в началото. Какво работи, какво да се гледа и каква обратна връзка очаквам. Аз също правя с wireframe-ите. Просто казвам, нали, това не е дизайн. И колко пъти те разбират хората. Не, всеки път се обяснява. Именно. Не, това, което казваш, е факт. Ще получиш и някаква част от коментари, които не са релевантни, но няма проблеми. Пак получаваш много голяма стойност от реалните въпроси и коментари, които може да получиш само с нещо работещо. Докато wireframe-ите, в най-добрия случай тях ще ги навържиш в един прототип в Figma, нали? Ако е нещо базово, работи, но ако е нещо по-сложно или има нужда от по-конкретни интеракции с стейтове, с минаване между различни екрани, тогава вече wireframe-ите и прототипите, простите прототипи издъхват. Така че пак може, не може би, със сигурност зависи отново от задачата. И това, което искам да обобща за процесите, е особено за начинаещите дизайнери, запознайте се с основните процеси. Сега в момента Double Diamond е най-последната итерация. Тоест, да кажеш работни рамки, някаква методология, за която да се хванем. Или всички методологии, те не са толкова много. Имаме дизайн спринтове, имаме Double Diamond, имаме типичните процеси, класическите в UX. Има Agile, Scrum, Waterfall. Те са малко по-технически насочени, но дори тях човек може да се запознае с тях. Не е нужно да стане експерт в тях, но да се запознае, да разбере през какви стъпки се минават и след това да се опиташ да адаптираш. Окей, имам тези фази,
за тази задача, за този проблем, има ли смисъл да минавам през всички тях или мога да мина само през няколко и кои са те? Да, бе, примерно като се озовеш в продуктова компания и ти казват, ние работим по Agile. Какво правим? Сега в началото ще трябва да работиш по Agile, според мен, да се Как? опиташ. Трудно. Човек, Agile е методология, измислена от девелопери, направена за девелопери. Аз не вярвам, че дизайнер фитва в Agile. Не виждам, нали, бил съм такива организации, Scrum, Agile, нали, Scrum, Agile, в така нататък, да работиш на спринтове. Няма как да правиш някаква функционалност, която е система и част от по-голяма система и да мислиш системно, за да си сигурен, че правиш нещо устойчиво и ти да го правиш на спринтове на малки залъци. Кода може би може да се пише така, но за мен дизайна аз не работи това нещо. Аз не мога да си представя да го правя на спринтове и примерно всяка сутрин в 10 сутринта да се чуваме с целия екип, да кажем какво направихме. Човек, аз чакам 5 човека за интервю да ми приемат и се опитам да ги гоням. Нищо съм направил. Чакам ги да ми приемат интервю. През това време си рафинирам сценария. Какво очакваш да ти дам от вчера за днеска? За мен голямата потия. Къде е сработил за теб някоя методология е така да следваш без Waterfall, защото за мен единствения работещ модел с дизайнери е Waterfall. В спринтове съм работил и мисля, че работя в много конкретен тип проекти. Когато продуктът е по-мачур, т.е. има по-развит, по-установен продукт с фичери, които надграждаш и обикновено когато надграждаш такива фичери, там такива спринтове в повече случаи се сработвали. Участвал съм. Не е перфектният начин на работа за мен, но както ти казваш, някои компании са казали, че се работи така, съответно ти се адаптираш. Така че За мен е малко безмислено, защото ето казвам ти, нали? какво би направил тогава, като си озваш такава ситуация в компания, в която е Аз мога да ти кажа протестираш? какво направих. Не протестирам се, аз нали не мога да се изправя срещу Chief Product Officer да му кажа, не брат, няма да работим, така ще работим, така ни е дизайн екипа. Не става. Просто казвам да и после с моя екип се разбираме, че нали сега, в моя PM сега, казвам, сега нали с теб ще правим. Може би, извинявайте, тук ще отворя една скоба, може това, което ти кажеш ти, че за инкрементални надграждания на съществуващи функционалности може. Но ако ще билдваме някакъв нов фичър, нов продукт, нещо от нулата, нещо, което е по-мащабно, му казвам, виж сега, дай се опитаме, ако нещо е планирано да бъде започнато Q2. Айде се опитаме с теб от Q1 да направим някакъв ресърч, някакво discovery, да положим някакви основи, колкото се може дизайна да е поне едно Q upfront, готов преди девелоперите, за да може, докато те си работят на спринтове, аз да си шляпам по Waterfall и да си правя нали, discovery-то, което ми минава, и дори да е Double Diamond, то нали не е Waterfall, просто дам надолу, но проучвам нещо, събирам някакъв евиденс, някакви емпирични данни, правя 5-6 solution като посоки на low fidelity ниво, избираме с PM-а на къде да тръгнем, което ни се струва най-резонно, нали? Консултираме с някой девелопер, примерно лида на екипа, казва да, момчета, цена, качество, това е нещо, което може да си позволим, даваме с него и дет се вика, докато почне Qt, когато трябва са готови разработчиците, аз вече съм направил дизайните и така не се съобразявам с тяхните спринтове. Обаче, нали, междувременно участвам в тяхния процес, да ги слушам, тяхния прогрес докъде, имат ли нужда с това, къде сме правили миналото Q да ги съпортвам и някакви такива неща. Тоест, съгласявам се, но си действам по моя начин, защото аз няма как да влезна в рамката, която те ми поставят. Абсолютно. И това от моят опит също го се е случвало. Адаптираме се, защото обикновено екипите, които работят в Agile, всеки екип до някаква степен има някаква автономност. Нали? Да. И може да се нагласи в тази рамка на Agile и именно това се случва. Нали? Ако е някакъв по-голям фичър, може спринта да се увеличи или да се планира по малко по-различен начин. Така че с малко нагаждане отново трябва да се нагажда според проблемите, които се решават. Това е ключово за мен за процеса. Не само за Agile, а за всички процеси, както казахме. Така че няма един процес, няма едно нещо, което да работи във всички случаи. Нашата работа е именно ние да познаваме добре през какво можем да минем, какво можем да направим и да решим какво да адаптираме и какво да приложим в конкретния проблем. Ама това е за продуктовите компании. Дай някой готин пример за някакъв процес, който ти си направил в агенцията
И това е оказало много готино влияние на проекта, на екипа. В агенцията с процесите ситуацията е по-различна, защото обикновено там ти работиш с клиенти и те искат резултати бързо. Да. И когато им кажеш процес, стъпки, това са неща, които им харесват в началото, когато ти им правиш офертата, какво ще се включи вътре, ще минем през този процес. Да, супер, нали, ще има проучване, ще има прототипи, ще има обратна връзка, тестове с клиенти, ако някой в агенция е правил, не знам. И когато обаче почнем да правим проекта, ако минат една или две седмици и ние си правим discovery, ресърчваме някакви неща, в един момент клиентът започва да натиска хай, когато ще гледаме нещо, ма няма ли да видим вече някакви екрани, къде са, как ще изглеждат тия неща. Голямата битка е ти да ги убедиш, че трябва да прекараш, да кажем, един месец в някакво проучване, което пък после ще ти отпуши пътя напред с по-правилни решения, по-ясно дефинирани проблеми. Така че това, което се случва в агенциите, отново от моя опит, е отново адаптиране на този процес, но вкарване в някакви много къси рамки, което е изключително предизвикателно да направиш. Трябва много работа да се опиташ да я свършиш в малко време, ако искаш да минеш през такъв процес. Аз вярвам в някаква структура на процес. Тогава, когато говорим за трябва да има проучване, трябва да си изясниш какви са проблемите и чак тогава да тръгнеш да ги решаваш. Да ги тестваш потребители и така нататък. Това са основните неща, които аз искам да се случат. Само, че в работата с клиентите, тия неща ти си притисна да ги направиш за много кратко време. И тогава това, което правя, се опитвам да преценя какви са най-важните неща, които искам да науча, било то да размишлявам над проблеми, да проучвам конкуренцията, да брейнстормвам за нови идеи. Вреде, дай някой пример. Дай нещо, където се е случило с някой клиент, нали, не дей казва кое що. Нещо, дето... Имали сме случаи с клиент, в който и това даже не е един, няколко пъти се е случвало, те идват с конкретен проблем при нас, искаме нов сайт, защото стария ни не работи. Не къмбъртва. Да, не продава, хората не го гледат, така нататък. И това, което се е случвало в общия случай с няколко клиента, почти едно и също нещо, ние анализираме каква е ситуацията в момента, защото клиента идва с някакъв готов проблем, т.е. идва с готово решение, едва ли не, което винаги индикира, че нещо не е окей. Нашата работа е да разберем какъв е реалният проблем. Да ги третираме както доктор третира пациент. Пациентът е готова диагноза. Да, не е излекувай ме. Да. Това ми има, излекувай ме. И това, което правим е, говорим с клиента, убеждаваме ги да направим нещо като Discovery фаза или някакво проучване, в което ние да поговорим с тях, да поговорим евентуално и с клиенти или поне да вземем информация от канали на комуникация с клиенти, било то форми за обратна връзка, някаква обратна връзка, която е споделена публично и така нататък. И всъщност стигаме до някакъв много конкретен проблем, който може да се реши с текущия сайт, т.е. текущия сайт не е чак толкова зле. Ако се оправят няколко конкретни неща, най-вероятно ще заработи и няма нужда от цялата операция на това да изградим нов сайт, за да решим този проблем. И сме го правили и сме решавали по този начин проблема. Дори в наш... дори това не е коствало на нас това да направим по-малък проект, отколкото това, за което са клиентите. Да. Но пък им даваме много стойност. И след това сме продължавали с тях с много повече доверие и сме стигали до по-големи. Връзка, в която ставате партнери. Били сме честни, били сме много честни. Сме казали, вижте хора, не ви е това проблема. Ето го реалният проблем според нас. Дайте да го решим и обикновено след това вече печелим доверие. Това е много важно за агенции, за фриланс, да изграждаш доверие в клиентите, да ги задържаш. Добре, ма как го продаваш това нещо? Нали? Смисъл, как отидеш, той идва, човек най-вероятно идва, ние искаме да ни дизайнеш, това. И ти им кажеш, не бе, чакай, първо ще направим проучване. Пак както казах от тебе, когато сме на ниво предложения, оферти, как работим и така нататък, хората се впечатляват от това, че имаш процес, защото процесът за тях много дава тази сигурност, дава параметри, ти знаеш какво правиш, и това ще ми донесе резултати. Но вече когато започнем да работим, често има неразбиране на процеса, почваш да махаш, да. И в моята практика аз съм се научил на това как можеш да махаш
и да оставиш най-същественото от всяка една стъпка в процеса. Така че минаваш през някакъв много усъкътен, урязан процес, но все пак минаваш през нали, някакви стъпки преди да тръгнеш да даваш решенията. А това моля да кажеш, че се счита като лъжа, защото ти едва ли не продаваш супер процес, За мен не е лъжа. после не ги правиш някои стъпки. Това е действителността, не е лъжа. Нали? И не съм чул после оплакване от клиента, ама ние не бихме представили този процес. С тях са важни резултатите. В агенциите, в фриланса е същото. Клиентите очакват от тебе готови резултати. Може даже да не ги интересува чак толкова много процес. Имаш процес, добре, супер, покажи ми накрая какво ще направиш, какво си направил. Той и в ми продуктова покажи, че работи. компания очакват резултати. В принцип, Да, хората. ти само каза, при големите организации там се държи на процесите понякога. И трябва да минеш през тях. Докато никой клиент, аз не съм имал такъв, който да е казал, чакай, тук не сме прекарали 2 месеца в проучване, защо? Айде да го направим. Което ме замисля точно за този парадокс, че като си наел някой вътрешно като нали, employee, дизайнер, нали, Служител. и искаш да го обикновено е само по-голяма компания, си имаш някой там среден менеджер, който казва, шефа такъв кал процеса, работи. Кшу! Докато в агенцията, когато компанията плаща на някой външен и знае, че ако той е по-гъвкав и по-бърз, това ще излезе по-ефтино и на нея, тогава е let's do it. Това е нещо, което си мислих наскоро и го чух в няколко интервюта и подкасти. Има много, според мен, успешните продуктови компании днес са такива, които се опитват да симулират среда на автономност в хората. И това да им дадат проблем и да им дадат цялата отговорност за него и оттам нататък да ги оставят да се оправят по начин, по който те сметнат за добре, като естествено им помагат, нали, с тогава, когато имат нужда, с ресурси, с помощ от други хора, но да има тази лична отговорност за дадения проблем. И оттам нататък, нали, да не се вкарват в някакви рамки и някой да им казва какво да правят, а да ги оставят хората сами да измислят начин на тия проблеми. И модерните компании работят по този начин, докато традиционните компании, големите стари корпорации, те си следват процеса, модела, всички стъпки трябва да са точно така, документацията, бла-бла-бла, всички тия малко абсурдни неща за нас. И това е нещо, което мисля, че и занапред ще го виждаме все повече и повече. Тук бих добавил нещо и това е за вас, колеги PM-и. Аз се различавам един senior PM от един млад PM с това, че senior PM-а той ще даде отговорност да търсиш решение на проблема. А младия PM ще даде задача и решението и изпълни го. Да. Защото той може да ти няма доверие. Нали? Сега тук има много фактори, които да ги определим, но аз по това ги отъждествявам най-често колко е синьор не от години опит, не, а от към действия. От към подход. От към подход, нали. Ако той идва при мен с готова задача и очаква аз да съм оператор в Figma, ти да го нарисуваш. Сори, братле, няма как да очакваш нещо повече от мен. Ако е човек, който ми се доверява и казва, Дани, имаме и този проблем. Да. Може да ми помогнеш да намерим смислено решение. Аз тогава подхождам съвсем различен начин. Даже при първия най-вероятно след много скоро ще спра комуникация, ще искам да взаимодействам с него. Ако нали, ще се пробвам няколко пъти да му обясня, че не работи така нещата. Защото нещо, което последно време все повече съм се изкристализира, особено за дизайнери в продуктова компания, е, че много често от днешно време, нали, първо, ама преди 15 години PM-и нямаше. Дизайнерите вършихме тази работа. Просто после организациите скелнаха и имаше нужда от човек, който да вкара ред в процеса и да се грижи оперативно да върви работата. И много дизайнери им беше по-лесно да поемат от някой друг да поема отговорността вместо тях. И всички хора, които искахме ние да поемем отговорността, пострадахме заради това нещо. Защото в момента дизайна някак, UX дизайна специфично, не участва в вземането на решения, а присъства, докато някой друг взима решенията. И не е ли това най-големия проблем за дизайнери, които искат да израснат и да ни им е комфортно и да се предизвикват себе си, за да стават по-добри? Говори се много за дизайна, че има вече място на масата, където се взимат решения, но
но истината е, че в много организации дизайнът все още се възприема като една изпълнителна роля, да рисуваш някакви картинки и това ни ограничава супер много. Така че предизвикателството е да намериш място, където всъщност наистина има нужда от дизайн мислене и човек, който да подхожда по креативен начин, да изследва проблемите и да търси различни решения. Което между другото пък има и положителна страна, наблюдавам. Чувам доста и виждам доста, повече на Запад естествено, не у нас, но може би тук ще случи това с нали, с малко закъснение, както всичко останало. Търсят се много дизайн фаундъри в компании, в стартъпи. Те YC Combinator го обявиха, че сега е най-добрата Точно така. година и се търсят, нали, фаундъра на Airbnb, между другото, е дизайн бекграунд. Точно така. И все повече, особено с vibe coding туловете и така нататък, се търсят заради тази емпатия и това фокусирано търсене на решение на проблемите, които дизайнерите имат интегрирано. Обаче, аз друго не забелявам. Много се говори, нали, че дизайнът трябва да има място на масата и така нататък. Ама те много хора не искат просто да си правят, да си чопят екранчета в Figma. И това май е окей. Трябва да има възможности за всички типове дизайнери и професионалисти да се развият в това, което обичат. Ти си прав, не всички искат да вземат стратегически решения, да мислят над големите проблеми. И това е нормално, не е за всеки, но човек трябва да прецени какво го вълнува наистина. Дали да си чопли, както казваш, и да работи над детайлите и да изпипва много нещата, и това за него да носи голямото удоволствие, или пък да излезеш извън тия детайли, да мислиш за големите проблеми, да мислиш за какви решения можеш да направиш на тия проблеми. Така че тук наистина за различните типове хора предизвикателствата са различни. Да. Всеки трябва да намери. Аз се опитвам да го разбера, но в същото време съм и егоист и много се дразна на такива хора, защото те би пречат на мен и пречат масово на разбирането в света, че, нали, UX-а не е направен да бъде лесна професия, не е направена някой да си стои в фиго, според мен, мое мнение. И това за мен не е окей. Нали? И нали, ако трябва да дойдем и на тренди темата, че AI дали ще измести дизайнерите, ти ако просто чоплиш в Figma си изпълнител на задачи и това ти е окей, ти е комфортно, искаш да имаш work-life balance и не казвам, че не трябва да го има, това съм аз, пак отбелязвам. Няма... AI ще измести тези хора, защото те са малко или много оперативни, а не креативни AI хора. измества всички хора, които правят оперативни, повторяеми еднакви действия. Това е ясно и следващите години ще виждаме изместване. Да, говорих с един много умен човек и той много яко го каза, нали, то по-скоро за програмист тогава се говориш дали AI ще им вземе професия. Той каза, виж сега, има два типа хора. Има преводачи и хора, които създават неща. В контекста на дизайнерите, преводачите са хората, които просто превеждат заданието в изпълнение. При програмистите, нали, да напишат кода, за да може да работи. Докато създателите са хората, които решават проблема. Избират опции и знаят как една система може да се работи. Нали. При програмистите това са софтуерните архитекти, които не е да седне да пише кода, да помисли как системно работи, нали, сървър, баз данни, фронтенд, бекенд и така нататък. И това на всичкото отгоре върши някаква смислена работа. Дизайнерите, аналогията са UX архитекти, които измислят цялостната архитектура на целия интерфейс, как се движиш приложението, т.е. архитектурата на всички интеракции и това как работи данния път. Да. И не знам сега аз дали съм прав, но аз се дразня малко на хора, които им е комфортно просто да си цъкат в Figma. За мен е редно, нали, да искаш повече и да се бориш, да искаш да поемаш отговорности, да ти е тегаво, малко стоитически. Това ти трябва да кажеш. Трябва да кажеш за мястото по слънцето и за останалите хора, които, да кажем, ако имаш един голям продукт, той има една огромна дизайн система и този продукт трябва да се поддържа, трябва да се развива, ще трябват хора, които да цъкат по бутончета. На тебе няма да ти е интересно, на тях ще им е интересно. Така че прав си. Аз го осъзнавам. Просто... Те ме ощяват, не ми се дразни. Не се дразни. Просто така говоря. Така за процесите. Обаче искам за нещо друго. Кога и кой
беше първият ти ментор в кариерата? Никога и никой. Това е нещо, за което аз много мисля, че е най-големия пропуск, който съм направил в моята кариера, защото реално нямах ментор. В годините, когато съм се развивал, имало хора, от които съм учил разни неща, но никога не е имало някой, който да е дизайнер, който да разбира от професията ми, който да е много по-опитен, по-напред в кариерата си, който към който да се прикача за известно време, за да ми предаде знания. Защото мисля, че това е най-правилният, най-добрият, най-бързият начин ти да се развиеш като професионалист. И това ми е коствало на мен много драпане, учене с много грешки, блъскане, разбиване на главата и продължаване напред. И това всичко резултирало в това да ми отнеме много време да науча нещата, които съм научил. Вярвам, че мога да ги науча. Вярвам, че можеш да ги науча много по-бързо. Това е много интересно. А що мислиш, че е така? В смисъл, ти ли си виновен? Може и да и не. Основната причина, защо се е получило, е защото просто нямаше толкова хора, от които да се уча. Когато аз започнах да практикувам, това беше при повече от 20 на години, тогава нашата професия беше супер млада и бяхме малко хората, които изобщо работихме това нещо. И мисля, че е имало хора, които са били малко по-напред, със сигурност, малко преди мен започна. Сори, че те прекъсвам, не си ли говорихте? Нямаше дизайн общност, имаше някакви форуми. Изобщо хората не бяхме толкова свързани, които правихме тия неща. Беше супер изолирано, нямаше общности, нямаше социални мрежи, нямаше туториали, имаше малко туториали, малко познания, но просто нямаше как да намеря такъв ментор. Нямаше откъде. И не е имало и много хора. Особено в България. Може би имало хора, естествено имало хора, които са по-напред в чужбина, но това е абсолютно непосилно тогава ти да си намериш ментор някой. Да, от Джо, 2005 година. Да, нещо такова, 2005-2006. Тогава си правих първите сайта. Да, защото аз 5-10 години по-късно съм тръгнал. Ама аз и малко ме е такъв характер. Аз си питам и се бутам. Първият ми ментор всъщност беше ти. Ма той е лектор ментор, после ментор, след като, защото после дали спрях да плащам за тази. Ето имало удължение, на което ти се запишеш и там да откриеш хора, които те менторират. Нямаше такива неща при мен. После почнах в една компания и там имаше пак проблем с процесите. Не мога да си продам wireframe-ите. Имаше много смисъл, че правихме много темплейти и нали трябваше само съдържанието на години, после темплейта и бяга да играеш. И не можеха да ме разберат шефовете, не можеха. И тогава те първо помня се регистрирах в LinkedIn. И нали, LinkedIn ти препоръчва, не знам, някак си тогава си спомням, че имаше го това, що не се свържеш с тези опитни хора от твоята индустрия, може да те менторират нещо такова. Супер идея. И аз викам, ми да И тогава писах на шараут за Стефан Иванов, който с малко ще разкаже нещо интересно, което ще правим с него. И му писах, добавя го в LinkedIn, то ми прие и му пишах здрасти Стефан, така и така съм Дани, къде се намирам, имам какъв си проблем. Така се възхищавам, нали, опитен си, моля да ми помогнеш с идеи, съвети, нещо, как да подходя. Супер яко. И той ми писа на другия ден и вика, Дари, много яко, че ми пишеш, искаш ли да се чуем в Google Meet, си направим една среща и ще отговоря на всичките ти въпроси. Скочихме, половин час си поговорихме, даде ми много добри съвети. Мисъл, те не проработиха половината, защото той ги е правил в друг контекст, но беше много ценно за мен. После го питах и за други неща и малко по малко това създаде една култура в мен да пиша на хората и да ги питам. Това е супер як съвет и би го препоръчал на всеки. Да, в кариерата си по този начин съм намерил много менторство за различни неща. Например, тук още един аз много шараутвам. За Дани. В CleverTap, като бях, искахме да правим стажантска програма, нали, да наемем хора от България за стажанти и така нататък, аз никога не се бях сблъскал с това нещо. Сега си викам, добре, то стажове много няма. И това, което поне на мен ми е излизало в LinkedIn от хората, които познавам като най-опитни, които са минали много хора на стажове, Георги Колов от SAP. Шараут за него. И просто реших да му пиша един ден, здрасти Жорка,
Абе, тук сме решили да правим стажантска програма, ама аз изобщо не знам. Моля да ми дадеш съвет това онова. И той ми писа, разказа ми някакви неща, даде ми някой друг съвет и това много ми помогна. Повечето хора, които не са го правили това, да помолят някой за съвет или изобщо за менториране, точно изпитват тая бариера и този страх. Аз кой съм аз, че пише на някакъв човек, мисля на това притеснение. Обаче ако го прескочиш и просто пишеш по най-човешкия, най-нормалния начин, ще получиш точно това, което ти си получил. Супер. Повечето хора са супер готови да помогнат. Нали? И затова аз изпуснах фазата, в която аз мога да си намеря ментор, но след това реших, че е нещо, което ще поправя. Нещо, което искам да дам сега. Ако можех да съм нали, ментор на себе си преди години, какво бих споделил като знание и така нататък. И е нещо, което, както ти спомена, е супер нужно и нещо, което искам да правя. Аз го правя. Между другото, виждам супер много промяна в хората, поне има такива хора, нали? Сега аз в Софтуни, докато преподавах там, са ми минали над 20 000 човека през ръцете. Вау. И много често и до ден днешен постоянно ми пишат хора в LinkedIn, в Discord, някъде в мейл, с въпроси. Нали, имаше една платформа, ADP-List, там си направих профил, за миналата година сигурно над 50 сесии съм направил там, някои, които по 1 час, някои хора с няколко поредни сесии с тези, които са били по-сериозни. Сега за мен менторството е една много голяма кауза, затова се записах и в Mentor the Young, между другото нещо, което може да проверите, нали? Дето Жорката вика, преди години нямаш такива неща, имаше workaround да пишеш на някой. Но в момента имаш платформи като Mentor the Young, като Able Activator, ADP-List, която спомена. ADP-List, която е нали, международна платформа, където можеш да си вземеш ментор и все повече и повече се създават такива програми. Да, много яко. Наистина имаше нужда от това и сега хората днес, които искат да се учат, определено бих казал е шорткът, бих казал е някакъв пряк път към това ти да натрупаш малко повече знания или да преодолееш някакви трудности. Без да ги допускаш грешките. А това е много важно, защото понякога е добре само да си щупиш главата, защото си научиш урока, втори път няма го правиш. Но пък не за всичко трябва да го правим. Абсолютно. Това ни забавя. Аз съм пример за това как. Аз знам как в днешно време с ресурсите, които може да се използват, бих дръпнал много по-бързо, отколкото преди. Да. Така че за мен е много лесно да сравня какво е да си с ментори и без ментор. Аз също в кариерата съм изтезавал всеки един менеджер, който си имам, да ми бъде ментор, не иска, защото това е от арата. Те не искат си правят one-on-one. Аз им пише, искам one-on-one, как така нямам one-on-one, имам да се оплаквам, имам да споделям, искам... Вместо те да ме питат къде се представяш след 5 години, аз сам си се представям и им казвам, ей, там искам да бъда, ти какво ще направиш? Истината е, че човек, когато работи с ментор, човек трябва да е проактивен, защото менторите обикновено са много заети и сами няма да се сетят за много неща и затова човека, който менти, не знам български, това е думата, той трябва да, или тя трябва да е проактивен в това, да задава въпроси, да си търси отговори, да изобщо всичко, което му липсва, да си го иска, да си го казва. Много е просто, но същевременно е формулата към успеха. И е трудно, защото иска дисциплина. Аз забелязвам при хората, които се менторирам, много често нямат дисциплината да продължат и ако им дам съвет, те да го изпълнят. И сега, може би има много фактори за това нещо, е комплексно, но знаеш ли за кое според мен най-много отъждествявам това нещо? За да имаш заетост от отсрещната страна, както и нашия приятел Георги Немцов сподели, трябва да ти бръкнат в джоба. Защото тогава взимат нещо от тебе. И възприятието много се променя и сериозността ти много се променя. Целият ангажимент се променя реално. Да. Едно е да задаваш въпроси на някой, друго е вече да получиш структура, ангажираност и нали, нещо много повече от просто отговор на няколко въпроса. Нещата се променят. И именно за това да кажем ли? Мисля, че вече е време да го обявим. Вече е време, мисля, че. Ние го обявихме всъщност. Ние го обявихме, ама не е тайли. Точно така. Да, нещото, което в Figmeister почваме да правим от тази пролет. Говорим за март месец 2026 година. Това е за хората в бъдещето, нали? Които ни дадат в бъдещето. Правим първата си по рода
индивидуална програма за тренировки за дизайн в България. Какво значи това? Представи си като фитнес инструктор за теб лично, но за дизайн. Наречи го коуч, но не точно. Наречи го ментор, но не точно. Наречи го инструктор, но не баш. По-скоро от всичко по-малко. Да, нещо, което всъщност липсва в момента е точно един такъв личен треньор, буквално, който да ти дава първо да набележи какви са целите, да си постави правилни цели за развитие и да ти даде пътя, да ти начертае пътя за постигането на тези цели, като при всяка стъпка той буквално ще ти държи ръката и ще ти помага и накрая ще ти помогне всъщност да постигнеш тези цели. Не би казал напълно ще държи ръката, ще те насочва, а ти ще имаш отговорността, когато дойдеш с проблем, успеха на тази програма ще бъде ти да си автономен и уверен да постигнеш това нещо вече сам. Всъщност, какво сме направили? Първо, нали, за всеки, който има интерес, в описанието на това видео ще видите линк към анкетата, където да се запишете предварително. Ако вече е дошъл март месец, най-вероятно на сайта на figmeister.bg ще го има в линковете в навигацията. Но сме събрали най-готиния менторски екип в България с най-добрите UX дизайнери, които да ви помагат с как да си вдигнем заплатата, как да си сменим работата, как да станем по-добри в дизайн системи, дизайн operations, така нататък, как да станем менеджери или лидове и всичко, как да презентираме по-добре. Интервюта за работа, меки умения и куп други неща, за които може да сте чували тук и там, но те никога не са били адаптирани спрямо вашите собствени нужди и вашия профил. Затова трябва да е индивидуално. Ние говорихме с адски много хора. Всъщност и то, нали, не случайно я правим тази програма, защото всеки има нужда от индивидуално внимание за специфични проблеми, които той има. Я на работа, я с кариерата, я с нещо, което се случва, нали, не в личен живот. Тук говорим за професионално менториране. Като естествено тази програма няма и да е безплатна, защото за да доведем тези експерти и да могат да се занимават с теб, те ще трябва да получат някакво възнаграждение. А и както казах, за да имаш ти сериозността, трябва да ти бръкнат в джоба. Не виждам друг начин. Така че от март месец следете ни и наистина това е нещо, което ще промени, вярваме, пътя на много хора, защото менторството е начинът да израстваме и да преодолеем слепите точки, които имаме. Защото, вярвайте ми, във всеки един момент от живота си има неща, които ние няма как да се погледнем отстрани и да видим кои са нашите слаби страни. И допълнително, ти можеш да си мислиш, че нещо ти е проблем, но всъщност причинно-следствената връзка и ядрото на този проблем да е нещо съвсем различно. И само експерт отстрани, който е минал по този път, може да го направи. А как ще работи самата програма, Жорж? Ще направим много... ще адаптираме изцяло спрямо хората, които ще бъдат менторирани. Ние ще избереме заедно кой е най-правилният ментор с най-релевантния опит, който да може да помогне. И след това с този ментор ще се изгради един план на работа. Ще има седмични или двуседмични срещи, едно на едно, специално с ментора и неговото менти. Ще имаме различни предизвикателства и задачи. Това вече ще е индивидуално. Тук ментора ще има за цел да определи какво е важно за ментито да работи над него, като програмата ще е между 3 и 6 месеца, в удобно и за двете страни време. Ще продължи между 3 и 6 месеца, в удобно за време и за двете страни, като процесът ще е много прост. Влизаш на нашия сайт, харесваш си ментор, който вярваш, че е за теб, след което ще седнем на среща с мен или с Жоро, за да видим дали това е за теб. Важно е да спомена, че тази програма не е за хора, които тепърва влизат в бранша. Няма да е свръхевтина, за което се досещайте, и тя по-скоро ще помага на хора, които да си дигнат нивото на дизайна, съответно да минат от junior към mid, от mid към senior, от senior към lead и от lead към management. А защо не и директор? Защото ще имаме и много опитни ментори в програмата, които са на ниво VP, на ниво Chief Design Officer и Founder и така нататък. Съответно, за всеки го по нещо. Но това е програма, която е насочена към кариерното развитие след като кариерата е започнала.
Всичко останало преди това са нашите курсове, нашите работилници, нашите лекции, които правим и събитията, Design Drinks, които организираме всеки месец в цели 4 града в България. Така че за това нещо ни следете в социалните мрежи, следете сайта на Figmeister за събитията, а за индивидуалната програма линкчето по-долу в описанието. Наистина това е нещо, което в момента няма аналог в България и ние сме супер горди, че даваме начало на такава голяма инициатива и благодарим на всички ментори, които ни се довериха до момента и тепърва пък ще приветстваме и нови ментори за напред, така че нямаме търпение да видим как ще се развие тая програма съвсем скоро. А ако ти си човек с много опит в дизайна и искаш да станеш част от екипа на Figmeister като лектор, моля те, свържи ни, защото ние вече сме платформа и работим над нови курсове с много хора. Но искаме и теб, стига да имаш желанието да даваш на общността. Така, ако това съдържание ти е харесало, удари едно лайкче на видеото, долу можеш да се абонираш в канала, за да разбираш първи за тези видеа, които създаваме. Ние ще се стараем да са поне веднъж в месеца. И така, благодаря ти, че ни слуша. Жорка, на здраве. здраве. Айде, Айде. чао, Чао. до скоро. Yes.